да ви покажа днешния аутфит. Тук е сянка, няма хора. Избрали сме готино място. Ето това са очилата. Така, сега да си поговорим какво ще има в това видео. Ето, за да ви гледам в очите и да ви кажа, в това видео има, взимам ви с мен при моя фризьор и ще проследите каква прическа ми прави, как ми прави кичурите. Ако ви харесва моята прическа, тъкмо сега ще разберете какви усилия коства на фризьора да направи този цвят, тези кичури. След това ще се разходим по магазините, да видим какви са модните тенденции, да ги пообсъдим заедно с вас, да видим кои цветове са модерни този сезон и да ви кажа също аз какво харесвам, какво не харесвам. Накрая си купих някои неща, които ще ви покажа на финала на видеото, така че не спирайте да гледате и задължително ми дайте коментари отдолу. Дали ви харесват такива видеа, дали ви харесва това, което ви разказвам и показвам. Дори да не ви харесва, пак ми покажете, няма значение, приемам всякакви критики, коментари. И да, дайте ми палец нагоре, ако ви харесват и се абонирайте, естествено, защото ще измислям все по-интересни неща за снимане. Така че, целувки и приятно гледане! Ти си слагаш продукти за това. Значи, чухте ли, за да не се заплита косата, докато спите, защото моята се заплита ужасно и после фризьора не може да ми разреже сплетените неща. Дори аз сама също нямам време да ги реша, защото отнема време сутрин. Трябва да се намажат някакви продукти. Ето сега ще кажеш тайната, какви продукти слагаш, да не ти се заплита през нощта на хората. След измиване си слагам някаква терапия без измиване обикновено. Значи мие косата и слага продукти, терапия. Какво знаеш това? Балсами, маски? Не балсама, една маската е друго, терапията без измиване е трето. Значи терапия без отмиване е термина, не разбирам какво значи. Някакви продукти пак. Терапия без отмиване, аз например използвам това. Я покажи. Ето, това си слага преди да си легне, след като си е измил косата, за да не му се заплита, защото неговата е дълга като моята, нали? Може и някое масло. Я покажи, да. Това е масло някакво. Да. Има си косметики, който иска да положи голяма грижа. Аз я карам малко минимално, ама все пак друго си е тук като дойда. Той си я направи и си е добре.
сега с моя приятел, дизайнера, който ви показвах в предишни видеа, сме в заведението Social на Витошка. Това заведение, той периодично го декорира, ето го и него. И сега с него хапваме много вкусно. В Social кухнята е супер. Вероятно знаете, даже няма нужда да ви го казвам. Това беше телешко варено, много хубаво хлебче, броколи по някакъв начин специален приготвени, много вкусни и те бяха. Наистина беше много хубаво. И сега кафе с десерт, разкошно тирамису. Мислех, че е най-хубавото до този момент в живота ми. Докато не отидохме в друго заведение, което е на същите собственици, което се казва Бричоле. Има такова и на Витошка, но ние отидохме в това на Ангел Кънчев и наистина там тирамисуто вече е номер 1. Класическото италианско тирамису и на двете места е перфектно тирамисуто, просто има лека разлика в консистенцията му. Сега след малко ще видите тук в Бричоле на Ангел Кънчев какво е тирамисуто. Специално заради това дойдохме. Ето го и него. Сещате се, то е малко по-течно така от това. И кафетата отново. Кафето им е много хубаво също и в Бричоле, и в Social. Хапнахме си вкусно. И продължаваме към цветарски магазин. Вижте за какво разнообразие, какви цветове става дума. Пишете ми в коментарите, според вас, това истински цветя ли са? Просто невероятен магазин. Той от тук подбира цветя за декорациите си. Той, моя приятел, искам да кажа, който вече съм ви представила в предишни видеа. Той е художник, декоратор, изобщо занимава се с много неща, твори, прави свещи много хубави, които можете да откриете в цветарски магазини. Ако се интересувате, пишете ми в коментари, ще ви кажа, наистина са му страхотни свещите. И ето го и него, да видим неговия аутфит за деня. Моя вече го видяхме в началото, супер. Естествено на... Защото предстои да тръгна по магазините, за да се информирам за тенденциите в дрехите. Ето, вече сме в Зара. Тези цветове са ми любими. Естествено, оранжевото също ми е любимо, но и този цвят мръсно-бяло или акрил, как да го нарека, не съм сигурна, но и той ми е любим. Създава елегантност на визията. Ето и този цвят и изобщо шлифер в карамел или в акрил също ви дава една елегантност на визията, независимо с какви дрехи сте отдолу. Ето отново раета, класика, дънки също. Оранжевото, мой любим цвят принципно, който винаги нося. Ето раетата, както ви казах, модерни още от времето на Жан Пол Готие, когато създаде този модел блуза. Разглеждаме, за да видим какви цветове са на мода този сезон, но аз честно да ви кажа не се обличам според модата, а според усещането ми за цвят. Оранжевото наистина много го обичам, мога да го нося постоянно. Това беличкото също, тези жилетки просто са много сладки, но са от изкуствена материя. Все пак гледам да си купувам по-естествени неща. Но когато цвета много ми хареса, правя компромис. Ето и тези цветове на пуловерчетата са приятни. Леопардовия принт отново на мода, даже вече класика мога да кажа. Раето и леопарда според мен вече са класика и ги има всеки сезон, защото много отварят визията. Бежевото е криото, сивото. Също са много елегантни цветове.
И ето тези чанти, които са много на мода, имитации на Кристиан Диор. Искам да ви кажа, че ако искате да изглеждате скъпо и класно, ето е тази чанта, имитация на Кристиан Диор, но ако искате да изглеждате скъпо и класно, е достатъчно да подберете правилните цветове. Дори дрехите ви да не са много скъпи, примерно ако използвате тези светли цветове, екрил, бледо сиво, бяло, винаги ще изглеждате елегантно и класно. Така че това е един трик с малък бюджет да се облечете елегантно. Ето тези бели кубинки също и екрил, разбира се, също придават на визията елегантност и се съчетават с дрехите, които евентуално са в тези цветове. И ето, аз си харесах това коланче и го купих даже. И сега сме в мола Сердика, в магазина Мохито. В пробната на Мохито съм. И сега ще премерим ето тези дрежки, тази поличка. Взела съм за всеки случай по-малък номер и по-голям, защото ми се струва, че 36 е доста широко. Ще съм взела за това и 32. И сега ще мерим. Това е ризата. И още едно нещо. Това е худи или как се казва, с леопардов принт. Сега ще ги премерим. Тая риза е 36 номер, но изглежда огромна. Да речем, че ще бъде така. Това е полата. Това е 32 номер, обаче е леко тясно. И с това сега ще пробвам 36-тия, ама имам чувството, че ще ми е голям. Защото ризата е 36-тия, огромна. Истината е, че харесвам леопардовия принт и изобщо животински принтове. Може би не само аз ги харесвам. И като цветове ми пасват на косата. И сега в магазин Хуманик имаше много хубави неща, но аз се спрях на ето този колан. После в къщи ще ви го покажа. Показвам ви покупките от Мохито. Цената, ето да се ориентирате, 80 лева е полата, материята е супер. Ризата също, памук 100% памук, предполагам, че 70 лева е ризата. Тази риза много хубава, не е естествена, предполагам, материята, но е много красива, затова я взех. 30 лева и така добре е изработена, хубаво копче. Има колана, много ми хареса. От Хуманик. Ето го. 40 лева. Стои точно на талията и е мъничък. Това, заради което всъщност го купих, защото много рядко има колани, които ми стават. Взех го, защото рядко откривам такива малки размери. В случая е малък, защото е еластичен. Но ще стои супер на една черна изчистена рокля имам. Ризата, другата риза, полата. Те са от 100% памук, полата и ризата. Тази риза е изкуствена, обаче много хубав десен има. И все пак е приятна на пипане материя, добре е ушита и затова я взех. Всъщност и коланчето.
И така, ето косата, как изглежда, вие преценете, пишете ми дали ви харесва. Това е в най-естествен вид, нищо не съм ми правила, никаква прическа, никакво миене. Виждате, стои си лъскава, въпреки че са руси кичурите. И така, време е да приключваме този влог. Надявам се да е бил минимум приятен за вас или пък защо не е и полезен. Пишете ми каквото ви дойде на ума в коментарите. Давайте ми идеи какво искате да снимам, какво искате да ви показвам, за какво искате да говоря. Който се интересува от женски упражнения за тазовото дъно, може да последва моя канал Fit Intim. Там говоря за много други неща, свързани с женското здраве и щастие, и показвам, разбира се, упражнения за мускулите на тазовото дъно, но там каналът е насочен изцяло и само към това. Така че тук пък в този канал мога да говоря на абсолютно всякакви теми, съвсем свободно. Така че давайте ми идеи и надявам се да ми дадете лайк, ако ви харесва. Надявам се да се абонирате за канала ми, за да имам все по-голяма мотивация да снимам, въпреки че и така ми е много приятно да снимам. И така, до нови срещи. Благодаря за гледането. Целувки!